Здравейте, аз съм Алина Добройкова и днес ще ви покажа как се прави мюзикъл "Лепило за брада". Каква ви е ролята? На композитор на песните. Как се пишат песни? Взимаш малко лепило, разбъркваш го в вода и след това го изпиваш и песента е готова. И разбира се, и с малко, как да кажа, с малко така вдъхновение, сънуване. Обикновено песните са като сън. Все едно сънуваш през деня. Както ти сънува ли си през нощта? Така, същото, ама през деня да сънуваш. И горе-долу е това. Мюзикъл се прави с много въображение, с голяма мисъл, за да извадиш най-важното, което е важно за всички от самата пиеса, и с много търпение. Когато има вдъхновение, търпението е дълго. Това е много важно за всеки един от нас, защото когато работим, ние работим много пъти, повтаряме едно и също нещо много пъти наред, за да бъде то съвършено. Светомира Цонева, чудесно име. В мюзикъла "Лепило за брада" аз съм написала текста. Това са всички диалози, стихове и текстове на песните. Леле. Значи това е доста важно. Ако не бяхте вие, този мюзикъл нямаше да го има, нали? Всъщност, ако не бяха всички, този мюзикъл нямаше да го има, защото това е нещо, което правим заедно с много прекрасни хора и само моята работа, без работата на всички след това, щеше да си остане просто в една тетрадка. 3, 4. Много по-добре и още веднъж. В нашия случай първо се написа текста и след това музиката, а такъв текст се пише с много любов към децата и с много страхотни партньори. А колко нови песни написахте само за този мюзикъл? Не съм ги броил, но бяха много. Получих либретото на Цвети Цонева лятото. И мисля, че първо написах 6-7 песни, после още 6-7, после 3-4, някъде между 10 и 15 са, не съм ги броил. Здравейте, как се казвате? Какво означава да аранжираш? Това означава, например, представи си, Стефан Вълдобрев е написал песните, мелодиите, хармониите, аз трябва да напиша какво всеки инструмент реално свири на живо, да напиша всички ноти, да направя, да продуцирам целият звук на спектакъла, как звучи, извънговорните моменти и диалозите. А много време ли отнева или вие си работите на кеф? Много време отнема, да. Да кажем, започнах краят на август и го завърших съвсем скоро, началото на декември. Каква ви е работата? Работя по визуалната среда на спектакъл. Моята работа е много интересна, защото винаги откривам нови светове и всеки път започвам от начало. А потъвате ли в приказния свят? Определено. Рядко излизам оттам. Кои са ви любимите картинки? Има много, особено много ми харесва "От дядо Коледа", "Фабриката на мечтите", "Лапландия"
но те са доста. Имаме до тук 60 картинки и още не сме стигнали финала. Скъпи гости, добре дошли в страната на неограничените фиелици безкрайни! Аз съм диригент. А диригент ще означава човек, който кара цялата музика на магията да се роди и да просъществува на сцената. А вие на всички ли дирижирате или само на оркестъра или само солисти? Принципно се старая на всички да дирижирам, защото знаеш, има хора, които пеят на сцената, има хора, които дори диригента помага за хореографията, дори за такива ефекти, за музикално. Въобще всичко. Диригентът трябва да гледа да помага на всички за всичко. Как ще определите жанра на този спектакъл? Това е един много готин микс, всъщност, от най-различни жанрове, като поп-музика, има даже хип-хоп, има много танци, но също така има и много класически влияния, има неравноделни ритми, чисто такива български звучности, но също така има и много интересни съвременни звучения, като примерно алеаторика, някакви такива по-мрачни неща. Електроника също има страшно много, но по такъв начин, че е направено да те вкара в един, така да кажа, филм. Правите костюмите? Правя ги, да. Аз съм художника, т.е. аз трябва да измисля как да изглеждат костюмите. След това ги давам на шивашко ателие, където има моделиери, където те вече правят кройките и ги сглобяват и ги ушиват. Аз трябва да подбера и платове, материали и така нататък. Това е една много приятна работа. Много е забавно. То е като да обличаш кукли. Имаме 35 снежни човека. 35? Да. Много време ли отне, за да ги ушиете, измислите? Не, имаме прекрасно шивашко ателие. Само искат, искат, само искат, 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 ако не
Както кажете. Ето така. Сега има уши, които ще издадем, че не са истински, а са ушити към шапката, защото елфите играят също по две роли. И затова се налага ето този трик хитър. Местното население на Лапландия се казват Саами. И всъщност, общо взето се смята, че това са елфите на дядо Коледа, които му помагат. Те изглеждат долу-горе така. Танци харесаха ли ти? Много. Даже най-много. Как се справяте с толкова много деца? Трудно. Да, но е приятно. Какви са основни движения? Елементи хип-хоп, класически балет по-малко. Аз съм Карлос от Бразилия и съм сапьор под прикритие. Шегувам се, аз съм един от избраните татковци да върнем вярата във вълшебствата на децата. Аз съм Мария от Бразилия и моят мъж е Карлос и имаме някъде към 5-6 деца. Сега съм и малко певица и малко актриса. След като видяли кръстелицата, те им казали, че има промоция на рокли в мола. Моята роля е на майката Боряна от българското семейство. Имате ли деца? Имам и ти много добре трябва да знаеш това, защото си едно от моите деца. Леле, за малко да забравя. Имам си помощник, моя съпруг Димитър. Аз съм майстор дърводелец от Калофер. Всъщност ние сме женени и на сцената, и в живота. Ето може да ме видите и с отворени очи. Тук годините минават по 2 или по 3, но мисля, че 2021 за първи път стъпих тук в Опера Пловдив, като разбира се първоначално се занимавах с Академията на госпожа Опера и съм много щастлив да видя толкова много деца след толкова много години заедно с мен на сцената, което за мен е страхотно удоволствие. Аз съм Джонатан, американец, който работи на Уол Стрит. Да, занимава се с лихви, пунктове, проценти, акции. Играя Кейт, майка от Ню Йорк, която се занимава с изкуство, с моден дизайн. Ашвини. Служебно име, нали? Да. Аз съм индийската майка на много деца. Можете ли да ги преброите? Трудно е. Аз съм Лейди Елф и също така съм класната. Значи имате 2 роли? Имам 2 роли, даже имам промяна на сцената бърза. Пред всички си показвам елфските уши и елфската душа. Казвам се Монт. Елф Монт. А сега ще ви питам дали познавате дядо Коледа. Да, всъщност като елф го познавам много добре. Ние работим заедно. Аз съм неговия таен агент, така да се каже. През Комина ли дойдохте? През Комина, да, обикновено през Комина идвам, да. Къде са всичките подаръци, елените? Това е тайна изненада. Това са част от моите колеги на сцената. Как се чувствате на сцената? Супер, страхливо. Бива. Добре. Моето място. Винаги ли ти е хубаво? Абсолютно винаги. Да, даже и като съм зад колесите. Съществува ли лепило за брада? Да, ето там. Това е и за уши, и за брада. Обикараме града, Коледа, Коледа, Коледа е за червените лица. Лепило за брада.
Извън сцената, специално за този проект, който ние реализираме, имахме възможността да работим с много деца, които нарисуваха тяхната мечта, тяхната идея. Имаме една мечта, която Коледа или дядо Коледа да сбъдва, или техните родители, ако дядо Коледа е заед. Както работихме с много млади колеги, те са студенти от Музикалната академия, от Пловдивския университет, които пък направиха изображението за плаката на това представление. Така че извън тази сцена ние работихме много. Една песен от нейната идея да прерасне в цяла история, в сюжет, с герои, драматургия и да стане почти като филм. Такова нещо никога не ми е хрумвало и не съм си мечтал дори. Обаче ето сега по Коледа мечтите се сбъдват и една такава мечта се материализира. С този мюзикъл искаме да кажем на всички татковци и майки: обърнете внимание на вашите деца. Те са умни и знаят как да направят света по-красив. И на всички деца да им кажа, че някъде в спомените на майките и на татковците има едни скрити съкровища, едни преживявания, които те трябва да дадат на своите деца. Мамо, искам да го чуя вече. Чрез тази история искахме да разкажем за това колко днешното време затруднява родителите и децата да общуват, защото има едни много по-цветни, движещи се и интересни неща, като телефоните и всичко, което те показват и на нас, и на децата, и как полека се отдалечаваме, въпреки че стоим едни до други с устройствата в ръцете. И тази история, която написахме, искаме да опитаме да припомним как можем заедно да преживяваме много по-красиви неща от това да си гледаме в телефоните. Благодаря, че ми позволи да ви интервюирам. Разбира се, да. Служебното име е Борислава. Но истинското ми име е Лина. А вие сте идеален репортер. Много ви благодаря. Ще пожелая един много дълъг път в изкуството. Thank you.